Върти се въртележка стара, от незапълнени години. Без пир един мотор е кара и сменя нейните картини. Художниците четирима се грижат и не забравят. С булички, кой каквито има, все по-красива те правят. Рисува първият картини, дървета пишно на съвсели, а вторият червени дини и ниви са жетаво зрели. Рисува третия полека, затрупана жеста пътека, на юг летящо ято птички, четвъртият на края всичко покрива с боичка бяла. И пак започват от начало художниците четирима. Пролет, лято, есен, зима.